И здравейте хора, аз съм Power 1223BG и днес сме в един сървър на PvP Extreme. Да ви кажа си. И аз играя тук от 2 дена. Искам да ви го покажа, защото е много як сървър, екип има. И той отвори. И така, да ви кажа, ако първо имам в една част, имам шахнеш 4 меч, 25 легендарки, сет, полшанки, пратва, шахнеш 3 други глупости. И това имам като цяло в Ender Chest. Добре. Това е като цяло спална. Отвори преди 2-3 дена. Как са го измислили, не знам. Това е сървъра, тук най-различни. Дървото е яко. Тук трябва да добавят капани и други неща. Това не знам какво е. И това е. И да ви разведа и с ларповете. Първи ларп е ларп Chanting. Така. Чакаме. И тук си то на спална. Купувате си XP май на 30 лева и си ги инчантвате айтами. Добре. Следващият е Warp End. Там стават PvP-та, но пуснете ли се в битка, за да отидете в холма, трябва да лефнете. И така, така кажа, че има пак фекшън. Купувате изполшанки, аз имам 13 000. Тук спидка, стрентка, инстант хилтка и фарка. Трябва да го подобрят. Скапани други. Там има една дупка. Вчера скачах и ме убиха. И следващият е евент. Има всеки ден евенти. В 8 часа. Вие отваряте честове. Първо трябва да го напишат, ама както си искат. И добре. Това е. Той къде някъде евента. Добре. Ще е репер. Там може да се репервате айтеми, купувате си XP и има инвели да си ги оправите. То също е на спална. Добре. Следващият е Warp Shop. Не е известен много сървъра, но да настане. И шопа е изключително голям. Нека ви покажа тук барут, материали и други глупости. Следния варп е Warp Samasa. Той още не е довършен, ще го довършат. Има време. Трябва да го направят спавна в... Трябва да направят спавна в коледно настроение. И така командите на Extreme. Така, back, ender, chest, feed, heal, help, help up, home, ignore, все, kit, list, masaganier, pay, repair, fix, rules, 15 home, тъпа, cc, тъпа, дени, warp, spawn out, bit, stream, това да го спратите до owner и това има промоция, защото наближава. Защото днес сме 22 декември. До тогава, до 5 януари, докато е добре. Тук това е по-слабо, 120-40. Backfeed, Hat, Heal, Help Up, Des Hit Home, Set Home, Ignore, все. Гладиатор, това. Kit, List, Масъка, Pay, Repair, Rule, Set Home,
тъпа, цеце, тъпадени, warp, spawn, out, bit. 2,40. Не знам дали са за един месец. Сега чакай да питам. Да ми отговорят. Докато чакаме да ви покажа хома си. Добре. И това Welcome to Angel's Home. И така хома и добре. Тук турусове. Не, обърках табелките, ма какво правим. Тук някакви неща. Ще покажа какво дава той скит. Тук ми са лъковете и ябълките. Обсидиана. Тук нямам нищо. Тук не станат хиотките. Спитки, стрентките. Тук нямам нищо. Тук са ми силните брони с всяките мечове. Тук брадви, лопати и други глупости. Тук просто чака да ги сместя. И тук ми са рудите. Тук книгите, всяко имам. Нещо инчантвах. И тук нямам нищо. Това ми е хома. Влизате в този сервер, много як. Аз още не съм с ранг. Ще си направя. Ще си купя ден. Гит. Сквит. Той да 2 златни ябълки. Слабове, торти, бикън и така. Ако и някой иска да ми влезе в екшена, оставете. Коментирайте. Гледайте в описанието, защото ще има IP. И чао!